на фонтана. Така, обикновено като снимам нещо, първо, разбира се, снимката минава през RAW в Lightroom, в случая това си е камера RAW, който е на Photoshop. И тук правя някакви супер basic editing, да кажем, ако снимката е малко по-тъмна, да я направя по-светла, леко. Дори тук не пипам контраст, не пипам абсолютно нищо. В случая на тази снимка, даже мисля, че не бих пипал нищо. В смисъл, окей си ми е всичко, което искам да направя, ще го направя в Photoshop. Има някои неща, които ме дразнат. Може би тези кабели тук не ми харесват. Тази кола ме дразни, ако мога да я махна. По принцип и този би го разкарал. Въпреки, че това е малко по-трудно за махане. И не е чак толкова дразнещо, защото има композиция между тях двамата. Така че нещо, което бих оправил тази тръба, тази кола и тези кабели по-скоро. Може би това бих направил. Тук. Така ще направо ще отворя в Photoshop. Така. Уроци за съвсем. По принцип, чакай, тук трябва да си вържеме лупдека. Въпреки, че не знам дали ще го ползвам лупдека. Направил съм му някакви неща на лупдека, но не... По-удобно ми е... Станаха 15 000 неща пред мен. По-удобно ми е да работя с клавиатурата. Така. Махни се, бе. Така. Първото нещо, което правя винаги, гайс, е да направиш копия на леера. Идеята на това нещо е, за да, ако работиш нещо и прецакаш, да оригиналният леер, който си е на файла, да си остане непроменен. Това става с Ctrl и J. Опа, натискахме го няколко пъти. И правиш копия на леера. Ctrl и J. Ако искате да направите празен леер, Ctrl-Alt-Shift и N и ти прави празен леер, върху който да работиш. Аз за това след малко. На лупдека, чакай, аз тук може би трябва да сменим. Нищо, ще го оставя на Just Chatting днеска. Какво конектнах? Лупдека, това ми е устройството, с което си управлявам и стрима. И на него има... чакай сега. Е това устройство. Е това устройство. Е така го имам тук до мене. Е тук съм си извадил някакви неща на фотошопа, които реално опитах се да ги ползвам. Да, опитах се да ги ползвам, но всичките тия шорткъти аз ги знам, понеже съм го ползвам от супер много години и ги знам, толкова са ми се набили в главата, включително съм си програмирал и тези бутони. На кои касли са, да. Може би нещата, които ползвам са това Blend Mode на леерите в момента и opacity на леерите, въпреки че opacity не е толкова. Но Blend Mode на леерите е много удобно. Трябва да си го донаправя, така че да ми е по-удобно за да видя кои неща би го ползвал. Реално да селектирам бръш tool натискаш Б на клавиатурата е много по-лесно, отколкото, защото на мен ръката реално ми е тук върху клавиатурата. И ми е много по-лесно да натисна Б, за да избера бръш. Да, и Crop C. Но, примерно, има разлика. Кропът ти е C на Photoshop, обаче на Lightroom ти е R. И, нали, аз съм ги свикнал и не ги бъркам, като съм от едната програма на другата. Но пък на Lightroom е много удобно. Реално, това нещо е супер удобно за Lightroom. За Lightroom е Crop tool ти е съвсем различно. В смисъл, самия Lightroom се управлява много лесно с това нещо. Докато Photoshop е малко... Трябва да си го направя така, че на мен да ми е удобно. Някои от нещата. Да. Реално това конектнах. Не знам доколко ще го ползвам. Така. Първото нещо, както казах, правиме нов леер, за да работиме. Сега, зума на лупдека, зума е с голямото бутонче, което е удобно по принцип. Иначе, ако искате да зумнете, натискаш за да извикате зум тула и с ляв бутон задържате и зумвате, което е пълна простотия. Никога не го правя това. Сигурно не съм го правил никога. Най-лесният начин да зумнеш, без значение на кой тул си, дали си на бръщула, как съм в момента съм на бръщула, на четката, задържаш Ctrl
Даже си поглеждам пръстите да видя, защото аз по навик го държа. Control, Space и ти става автоматично на Zoom Tool. Затова Space бара ми беше толкова изтъркан на старата клавиатура, защото реално аз съм го ползвал супер много. Като задържиш Control и Space, това ти е зума на тебе. Без значение на който си. Дали ще си на Move Tool, на Brush Tool, няма значение. Та, къде ми изчезна леера, бе? Ще съм си Control и Z съм дал, да. Окей. Та, сега, когато Alt плюс колелото, какво? Не, няма колелото. Така, сега, обикновено когато за зум, не, за зума е само колелото, няма Alt. Въпреки, че тук има, чакай сега ще ти покажа. Супер удобно е направено, защото тези бутони ги ползваш най-много. Shift, Control, Alt, Space и Backspace. Тия бутони ги ползваш супер редовно. За зума ли бе? Може. Shift, Control, Alt, Space и Backspace ги ползваш почти за всеки тул ги ползваш в комбинация. Само, че на мен са ми много неудобни над колелото тук да ги пивам. На мен са ми по-удобни тук на клавиатурата да задържа Shift, Control, Alt и Backspace, примерно, което го ползваш като шорткът, отколкото тук е Shift, Control, Alt, супер неудобно е в това отношение. Както и зума, нали? Въпреки, че зума е удобен, нали, зума с колелото е много удобен и е плавно става, всичко е окей. Но съм си свикнал много с мишката, така че по-скоро работя с мишката. Та, първото нещо, което правя, цветовете винаги ги оправям накрая. После първото нещо, което правя е да оправя нещата, които не ми харесват, като кабели тук, тази кола, даже сега ще ви покажа професионално. Правите си нов леер, Ctrl-Alt-Shift и N и си правите празен леер. И сега взимате бръщула, сега като един... понеже... Ще ми падне гласа. Понеже бях на бръщула и като го натиснеш пак Б и то ти сменя между тези, които са ти тук зададени. В случая, както виждате, при бръщула има 4 четки, но аз съм задал да сменя само между молива и бръщула. Може да си ги сложиш и всичките да ги смени, като натиснеш Б, то ротейтва между двете. Ако бях сложил шортка за всичките, ще да ротейтва между четирите, но реално тези другите две почти никога не ги ползвам. Тази Color Replacement е малко по-нова. Така че, ако ми потрябват, би го цъкнал там, нали, директно. Това може да се направи, мисля, че имаше вариант да се направи да не ти е с B, ами с Shift и B, примерно, да се сменя. Това ротейтване, за да не го както... What the fuck, къде тръгна? За да, нали, ако както в случай го натиснах без да искам бъто, докато съм бил на бръщу и то смени на моливчето. Няма значение. Но, да, сега ще ви покажа. Взимате си бръщу. Това тук са ви цветовете, с които... Аз, между другото, ще ви кажа 1 милион неща, които вие със сигурност ще ги забравите, но следващия път, като го правим, аз ще ги повтарям и сигурно ще ги запомните. Така, взимаме бръщу. Тук е тия двете цветове. Това са ти foreground и background color. Ако натиснете Хикс, ги сменя. Кое ти беше? Така. С Хикс ги сменя. Да. Ма ти ги разбираш много. Така. И сега ще си избереме, няма значение, някакъв цвят. И значи нещата, които ще промениме са... Опа. Защо? Да. Понеже рисувам с... Чакай, сега ще прочета. Smart Objects ли се правят примерно за тия тъмнели, където слагат предмети на дота клипчетата в тубата и на всеки нов... Smart Object се прави за друго. Smart Object е примерно, ако сега... Ето това ще го направя на Smart Object. И тук мога да го направя през Loop Deck, което става много по-бързо. Цъкаш едно бутонче и го правиш на Smart Object, иначе го правиш от тук филтър. Къде беше? Даже виж, че не го знам. Имаше десен бутон Convert to Smart Object ли беше? Балил майката.
Да, Convert to Smart Object. 10 бутон Convert to Smart Object, но мисля, че и от тук можеше да се направи. Някъде. Филтър. Да, Convert to Smart Filter. Значение. Идеята на това е, ако сега направя някакви промени, примерно, без значение, да кажем Blur. Ако го блърна, това е non-destructive. Тоест, примерно сега съм го блърнал, обаче си кажа, бе, твърде много блърнато ми, искам да го направя по-малко блърнато. Ако не е Smart Object, ти не можеш да го направиш. Трябва да направиш Ctrl и Z да върнеш назад, за да можеш да го направиш. А когато е в Smart Object, може да всичките промени, които си ги правил, може да ги правиш наново. Без да разваляш самия layer. И примерно, ако импортна някаква снимка, като правиш някакъв колаж, здрасти Мартине, като правиш някакъв колаж и Рубара и ти. Чакай бе. Като правиш някакъв колаж, примерно импортваш някаква снимка, искаш да я запазиш и примерно искаш да я направиш по-малка, по-голяма, нали ще я променяш. Тогава правиш на Smart Object, защото ако я промениш размери, я направиш по-голяма, по-малка, тя си губи, забравя колко, в смисъл губи си там параметрите и става вече по-малка. И ако опиташ се върнеш в стария размер, да направиш по-голяма, тя вече не е така. Докато е Smart Object и да я промениш, да я намаляваш, тя си остава същия размер. Това е идеята на Smart Object, реално. Да. Понеже рисувам с таблет и при мене Shape Dynamics е дадено на Pen Pressure. И ако натискам по-малко, повече и съответно пише по-леко. Да, идеята е, че ще оправим тия кабели, това ще оправиме и това тук ще оправим. Това беше цялата идея, да ви покажа. Нали? Опа, да, тук понеже рисувам. Важно е да изберете слоя, на който ще го правите това нещо. Защо сме го направили така? Тези неща искам да ги махна. Това е нещо, което ме дразни. Първото нещо, всъщност това ще го изтрия. Има няколко начина, по който можете да... Момичетата са записали за турнир. Ти не си още такъв турнир, бе, Робара. Има няколко начина, по които може да махнете тези неща. The old way, стария начин е с Thumb Tool, натискате S и да започнете да го правите. Това е супер. Едно време така се правеше. Натискате Thumb Tool, задържате Alt, когато сте на Thumb Tool, задържате Alt, за да изберете откъде да копирате и ляв бутон, в случая при мен, нали, кликвате и след това просто... така. За да работи обаче, понеже работя на празния layer, нали, не искам да увредя, въпреки че имам копия на оригиналния layer, обикновено винаги работя на празен layer, който, нали, да не... Ако направиш грешка, да можеш да го коригираш, но понеже в момента тук е дадено current layer, трябва да дадеш current and below, за да може да работи с Thumb Tool. И си взимате и то ти показва превю и си го правите с Alt, като постоянно трябва да цъкате Alt. Тук. Сега. Разликата между Opacity и Flow, може би някой път ще ви обясна. Обикновено, когато работя... Кое да покажа? Very place. Реално трябва да ви покажа за всеки тул, всякакви неща. Добре. Тези неща, Opacity и Flow, има, разбира се, шорткът и как да ги сменяте. Докато не вижда Горгон, не си тръгвам от този стрим. Супер! Значи няма да има Горгон. Когато работите с Brush или Stamp Tool, имате Opacity и Flow. И примерно, в случая, искам да намаля Opacity-то
Ако натиснете 5, ще ви го смали на 50%. Ако натиснете 4 на 40, 7 на 70%, нали, натискаш само цифричката и то ти сменя опасността. Но това трябва да сте на някой от бръшовете. Или на бръш, или на... Благодаря ти за фол, изкарам я къла. Та. Ам, Трябва да сте на някой от тези тулове, които са бръш тул, Stamp Tool, имаше и на това Erase Tool, примерно. Всичките тулове, които имат Flow и Opacity, имат тези опции тук. И за да ги намалите, вместо да го правите от тук, нали, от тук да го променяте, го правите така. Ако искате да го направите примерно 63%, натискате 6,3 и става. Ако натиснете 0, ще е на 0%. Ще го направи на 100%, го рестартира. Ако искате да променяте флоа, защото значи, ако натиснете само 6, нали ви променя опаситито. Ако искате да промените флоа, 6,3 AMG, ако искате да промените флоа, както в случая аз искам да променя флоа, а не опаситито, натискате Shift и цифричката. Shift и 6, примерно ще ви го направя на 60%, Shift и 4 на 40% и вместо, нали, пак да го променя тук в случая, искам да е на 60%, примерно. И това беше стария начин. Натискате от някъде близко. Супер много игра. Нали, за да го направите. Даже това е много силно опасни. Може би на Shift 4, нещо е такова, Shift 3. Това беше варианта, нали, да се направи да ги махаш тия кабели. Това е единия вариант. Вариант 2 може да вземете значи натискате J за Patch Tool, само че взимате този Patch Tool, да. И сега Patch Tool не може да работи на празен леер, трябва да работи на този леер, който е оригиналния, на който са пикселите. И с Patch Tool селектирате това, което искате да махнете. Оп. И го вместите настрани. На където искате откъдето искате да вземете пиксели. Реално той взима пикселите, които... Това е по-лесно, специално за кабелите е много по-лесно. Реално искаме тези пиксели да ги махнем. Само че, ако, както е тук в момента има в случая, натискам Ctrl X. Когато е близко така до някакво ръбче, както е тук, примерно, трябва да внимавате как ги местите пикселите, защото ако го преместите така, нали, правите, нищо не правите. Трябва да изберете пиксели, които да са подобни. И това е, нали, така пак на малки стъпки, но става много по-бързо, разбира се, от Stamp Tool. Идеята е, че на някои места трябва да се ползва Stamp Tool, на някои места трябва да се ползва Patch Tool. Има още един тул, който може да се ползва, Healing Brush, който е... Той може да се ползва и тук, Healing Brush. Пак трябва да дадете Current and Below. Отново избирате, той почти работи като Stamp Tool с Alt и клик. Ето, избираме тук тази граница, която е между двете, натискаме Alt и клик и след това просто рисуваме върху това и той го чисти. Също много лесно за работа. Може да избереме тук. И така може да го направим цялото. Пак е, нали, но е доста игра да ги махнем. Отскоро въведоха Remove Tool. Spot Healing Brush пак е по същия. Spot Healing Brush работи като Healing Brush, само че без да избирате откъде да взима пиксели, той сам си преценява. Тоест не му даваш, да. Чакай, че се изненадах, викам си, what the fuck. Директно си рисувате. Да, само че трябва да сме на леера. И той го маха. Също е вариант. Просто трябва да видите кой от всичките тулове ви работи. Сега те отскоро въведоха Remove Tool,
което е следващия вариант за премахване. What the fuck? Ти взимаш от някъде. Okay. И при него също е с Alt избираш. Работят много... чакай, аз не съм на Remove Tool или... Да, не бях на Remove Tool, си към what the fuck. Remove Tool. Я да видим това дали ще го махне. Да. И го мах. Включително тази кола би трябвало да я махне. Скоро го промениха това с Remove Tool. Преди трябваше да селектираш целият обект, за да го махне. И го прави перфектно. Това ако трябва да го направиш на ръка, нали, с Thumb Tool, с някакви други глупости, абсурд. Сега го промениха малко Remove Tool. Remove Tool е много, много, много полезен в момента. За такива неща, включително за кабелите. Нали, ако тръгна да ги махам тия кабели, с Remove Tool мисля, че ще стане може би най-лесно. Да знам. Перфектно. И особено ако тази снимка ще постите само в Instagram, тия неща няма да се видят изобщо. Нали, не е нужно чак толкова да задълбавате. Но ако искате да ги изпипате, може да го направите съвсем перфектно, защото Remove Tool малко прецаква нещата, не го прави съвсем перфектно или трябва да го трябва да го направиш. После може с Thumb Tool да направите линиите тук. Може и с Brush Tool да ги направите. Но, това, което иска да ви покажа е, че преди трябваше да селектираш целият обект, за да го махне, а сега са го направили, само селектираш контура и то автоматично го селектира обекта, който иска да го махне. Това е другия вариант, който става почти перфектно. И последния вариант, който е най-новия вече, това е с Subject Remove Tool. Това е новия тул на Photoshop, AI тула. Ела тук малко. Как се работи с него? Натискате L за ласото, селектирате това, което искате да премахнете и му давате Generated Fill. Ако искате нещо конкретно тук да се появи на място и знак остава във въздуха, не, това после с Thumb Tool ще го дооправиш. Може да го дооправиш. Ако искате включително аз знака може би ще го махне изобщо. Да не се вижда. Ако искате нещо конкретно да се махне, да се появи на мястото на това, тук пишете какво да се появи, ако не просто му давате Generate и той ти генерира 3 варианта. Ако не си доволен, ти генерира още. И той би ще го прави Smart Object, даже ако не се лъжа. Не ми прилича на Горуна. Искаш шехито да се появи. Да. И... той си измисля някакви неща. Тук стената как... Ето виж стълба как стана. Перфектен. Може би бих оставил това и да махна стълба. Може би така ще го оставя, гайз. Ще го оставя така и след това може би ще махна стълба. Сега, ако искате да добавите Selection, натискате, задържате Shift. Чакай. Control и да деселектираме. С Shift какво правя грешно, какво? Пробвах, но не сега ще погледна. С Alt, значи с Shift, както сте на Selection Tool, ако задържите Shift, вижте става едно плюсче. Това е да добавите към селекцията и добавяте още и още, нали, каквото искате да добавите. Ако искате да махнете от селекцията, с Alt задържите това, което ви казах, че се ползва много Alt, Shift, всички тия неща се ползват супер много в Photoshop. С Alt махате от селекцията и примерно тия неща искаме да не са включени в селекцията, да е включено само да е по-близко, примерно. Така. Generate. Да видим дали ще го махне. Аз вие какво си направил, бе, Джон? Идиот. Как се казва новото? Почти махна стълба. Алло, що не махаме целият стълб? Нещо ще го направим още една стъпка.
Иначе тук горе-долу добре го направи. Ето ми харесва повече. Това ще го вземем. Това може и с Stamp Tool по принцип да го направиш. Айде ще го направим с Stamp Tool. Нали, натискате с за Stamp Tool. Сега, това се нарича Generative Fill ли беше? Не знам какво се нарича. Няма за по-напред, нали? За начинаещи почваме. Така. Да, вижте как си променям топ стрима. Не знам за какъв... Изкарай го да видим кое е. Чакай да видя какво беше това. Generative Fuel ли беше? Ам, Как му се викаше на това нещо, бе? Чакай, ще се сета. Не беше ли да точно... Опа. Generative Fuel мисля, че беше, че се казва. Тази шитня. Така. Р- ам, Вижте как променям размера на бръша. В принцип това може да се промени и с скобите, но с големия... What the fuck? Да. С голямата и малката скоба мисля, че беше дефолта. Аз съм си го направил да ми е на Q и W. Защото много често а, по принцип мога да го правя само а, с писалката. Имам две бутончета на нея. Като задържа едното бутонче и го места настрани я прави по-голяма. Като го места нагоре и надолу я прави по-софт бръша. Което по принцип се правеше по някакъв начин с писалка. Да. А, по принцип това се прави с Alt и десния бутон. Alt и десния бутон, като задържиш Alt и десния бутон на мишката, мисля, че така беше, и я прави по-голяма и съответно, нали, също, което го правя само с писалката. Защото ако натиснеш десния бутон, директно ти дава, нали, да си избереш бръш. Това е много удобно за писалката. Това се отнася за всичките бръшове, ерейзъри, каквото се сетиш. А, what? What the fuck? Сега защо не работеше? Защото бях селектирал нещо. Още селекцията беше... Кое? С какъв фотошоп пиратски? Не, с последния. То, който е... А... System Info? Не? Updates? 25.2. Photoshop. Да, опа. И сега, понеже тук малко ме дразни, не всъщност. Аре бе, цъкни. И така, махате
цялата шитня. Това, което места, примерно камерата, това също, както ви казах за зума е Control Space и зумваш. Ако искаш само да местиш, за да не минаваш на Hand Tool, което ти е H ти е Hand Tool, примерно ако си на Brush или на Stamp, няма значение. И ако искаш да преместиш екрана, трябва да натиснеш H за Hand Tool и да местиш, после пак да се върнеш на Stamp Tool. Това не мисля, че Здрасти, Неда. Не мисля, че някой го прави. Затова, ако искате да местите екрана, примерно ако сте зумнали, задържате Space и така го местите. Това е също, какво правиме, показваме някакви неща на Photoshop, след малко ще покажем. А... То с кабел, може и него да го махнем по принцип, защото той не го е генерирал като хората, което е нормално. Да не го генерира. И тук, по принцип, нали, той не върши перфектна работа, качеството е малко по-лошо, нормално е, ама, нали, за някакви такива дребни неща, които няма кой. Тук цвета е малко по-различен. Е малко по-различен. Всичко, което правите е само Alt, да кликнете да изберете откъде да вземете source и след това го копирате. Сега тук, понеже имаме малко повтаряне, така ще го кликам, може би. И когато ползвате Stamp Tool, както виждате в момента съм копирал две неща, нали, те, които са еднакви, за да не изглежда толкова еднакво. Може да го направите така, лекичко. Така. И да видим какво сме направили. Ако искате да видите Before and After, задържате Alt. Отново. Тия шорткъти, те са 1 милион. Задържате Alt и цъкате върху оригиналния файл, който ви е най-отдолу. И той крие всички други всички други леери и остава само този. Това важи за всеки. Ако искате да видите някой конкретен леер, без значение кой да кажем, искам да видим само този леер, задържате Alt и цъкате върху очето и ви показва само този леер. После за да ги върнете всичките или така, или може, по принцип може и така да ги изключите, само плъзгате нагоре-надолу по тях. Нагоре-надоле. Тъй. So far, so good. По принцип няма да се занимавам нали, супер много да го изпивам. Аз искам основно да ви покажа какво бих направил. След това, да кажем, все едно сме оправили всичко. Нали, със сигурност не е оправено, този кабел не е оправен, има неща, които не са окей, но да кажем, че сме ги оправили. Тези леери, които са за едитване, хубаво е да си ренеймвате леерите, аз не го правя, много рядко го правя, но е хубаво да го ренеймвате. Ако натиснете, както са селектирани четирите, Ctrl и E, Ctrl и E, той ви ги събира всичките на едно. Стига с този кабел. Добре бе, гофре. Кабел е. За мен е кабел. Така, Ctrl и E, за да ви ги събере всичките, както бяха така, нали, всичките леери, да ги направи на един леер, Ctrl и E. Вече обаче губите, нали, ако искате нещо да пипате по някой леер, няма как да стане. Ако искате да запазите тия леери, обаче да направите то се води Stamp Visible, не знам какво се водеше, да направите това, което го виждате всичкото, вече готово, на отделен леер, Ctrl-Alt-Shift-E и ви прави копия на всичко в нов леер. Което е, нали, пак хем си запазвате тези леери, които са били отдолу, едитнатите, в които винаги може да се върнете и пак да го направите, но просто искате да покажете на клиент, примерно, само готовия вариант, който е, без да си събирате леери, защото веднъж като ги съберете, вече не можете да ги разделите. Варианта по принцип е, ако ги съберете, така може да ги групирате Ctrl и G и по този начин да ги показвате и криете. Нали, пак става, това са някакви Ctrl-Alt-Shift. Те са шорткът, са супер много. Аз толкова шорткът има предвид, че за Lightroom са едни, за Photoshop са други, за Premiere са трети. Те са някаква пълна каша.
Control Alt и F4 е най-важният шорткът. Така, сега, нещо, което бих направил, може би, тук, може би малко контраст да добавиме. Това би го направил с... да се спестява супер много работа това, шорткатите, ако ги знаеш. Аз затова, примерно сега, ако търся нещо по менютата, забрави просто. Контраст, лично аз обичам да добавям с Curves. Има и още един начин, който ще ви го покажа друг път. Той е малко за по-занапреднали, но основният начин, по който може да добавите контраст в някоя снимка, това е с Curves или Levels. И двете неща ги правят вършат едно и също нещо. Аз обичам да ползвам Curves. Това е Levels. Едно и също е като Curves. Това са ви adjustment layer-ите, които ако не ги виждате, ако този панел го нямате тук, отивате на Windows и си включвате Adjustments, които може реално и от тук да ги пуснете, да ги активирате. Колко плащам за това Photoshop ли? 9 евро, 10 евро, 9,90 или 9 евро. Нещо такова беше, 9 евро. Той е пакет Photographers, Lightroom и Photoshop. Така. Ще направим контраста с Levels. От червения кръст. Така. Levels. Отделно трябва сигурно да ви говоря само един час само за Levels, кое какво означава тук, как се прави, кое какво е тук, включително RGB-то, че може да работите по различните цветове. Това са страшно много неща, които някой път за някой конкретен случаи мога да ви ги покажа. 30 лева Witch Doctor. Служи дъжд на човека ли? Сега чакай, Рубара. Стандартната скрива за контраст. Слагат се две точки. Едната е тук някъде. Това са ти blacks и едната ти е тук, което ти е за whites. Като дръпнете надолу ги правите blacks малко по-черни. Значи, реално тази част тук, това ви е за shadows и за darks, това ви е за highlights и за whites и тук са ви midtones по средата. И когато дигнете тая точка нагоре, увеличавате Lights, като дръпнете тази точка надолу, увеличавате Darks. И съответно правите... Прави да вали. Сега ще го пробвам между другото. Сега ще пробвам. В общи линии това е стандартната S-крива и колкото по-разделени са тези точки, толкова по-голям ще е контраста. Нали? Това вече който как си го прецени колкото иска. Ако искате да видите преди и след, го правите тук. Ако не искате ефекта да влияе върху цялата картина, може да ползвате маската. В случай нека да е върху цялата картина, няма нужда да е отделно. Върху цялата снимка. Когато ползвате Curves, аз лично сменям Blend мода 90... Да, 100% от случаите го сменям Blend мода на Luminosity. И защо го правя това? Защото когато... Чакай вие дали ще мога да... Ще може. Когато сменяте Curves и го оставите на Normal, снимката, самия Curves прави снимката освен че я прави по-контрастна, както и в двата може да прави по-контрастна, но при Curves я прави при Normals, при Normal я прави по-vibrant и променя saturation на цветовете, което по принцип предпочитам да го правя по друг начин, а не с Curves. Затова ако промените Blend Mode на Luminosity, той променя само Whites, в смисъл не променя цвета, а променя само контраста на снимката. Затова когато работите с Curves и добавяте контраст, винаги
го смените на Luminosity, освен ако не искате да направите снимката с по-наситени цветове. Но това се прави по друг начин, не е нужно да го правите от тук. Друго нещо, което бих направил, може би да добавя малко dodging and burning, което е много характерно за нали, то дори няма да е винет ефекта ми, ще е само dodging and burning. Тоест, правите още един кърв, с който дърпате ми тонс надолу. Сега, както виждате, това влияе върху цялата снимка. Ние не искаме да влияе върху цялата снимка. Селектирате маската, Ctrl и I. Така, в момента все едно няма никакъв ефект на curves. Натискате B за бръщо. What the fuck, къде тръгна? И когато рисувате с бяло, както виждате, бялото ми е foreground color, където рисувате, там ще се появи ефекта. Е too much. И просто рисувате, тук ще видите как се появява. И опа, too much. И може да направите още един леер, който да ви бъде за Dodge. Отново правите Ctrl и по същия начин с мека четка, с по-ниско opacity, в случая Flow. Опс. What the fuck is this? Та клавиатура, човек, само я докоснеш и почва да се... По принцип е хубаво да има, нали... Обикновено, когато правя Dodging and Burning, правя може би 4 слоя с Dodging. В момента ви правя много малко, но обикновено правя около 4 слоя Dodge and Burn, които са различни, различно opacity, различен flow, различна сила, за да има много, така правиш много голяма динамика на самата снимка. Ако ги групираме, чакай сега ще направим още един, който да бъде още един горе-долу така. Натискате G за Gradient Tool. Така. И да кажем, това ни е Dodging and Burning. Колко променя самата снимка само с тия няколко слои. Това е направено супер набързо, нали? Въобще не съм го изпипвал. Реално може да се заиграя супер много, за да доджа и бърна различните детайли, за да придобие снимката още по-голям ефект и да има повече интерес в кадъра. В общи линии, може би нещо такова бих направил за тази снимка да обработя. Искате ли да пробваме да му направим да вали? Чакай сега. Ако селектираме цялата снимка, ето така, и тук напишем Rain, дали ще стане? Не съм сигурен. Generated. Стана, да. Не беше това, което искахме. Make it rain. Чакай, сега ще ви ме да. Я да има какво пише. Make it rain. Стана. Може би weather rain, да. Rainy weather, нещо е такова. Rainy scene, rainy weather. Не. Е бати гения. Не бе, не select subject бе. Не select subject бе. Ам,
Последен опит. Последен опит. Да, точно това е. Той си генерира цяла снимка. А... Аз мисля, че имах някаква четка. Чакай да видя. Мисля, че имах някаква четка за дъжд. Имам четки за пушек по принцип, защото ползвам много, примерно за облаци да направя някакви пушеци, мушеци. А... Не съм сигурен какви четки имах тук. А... Да, ето, Rain. Ние може да си го нарисуваме то Рейн, бе. Колко му е, бе? Вали ли? Дали вали, не вали? Защо не те виждам, бе? Защото си над никакъв пасити. Да, бе, ето е. По принцип това може да стане, но само, че не трябва да е съвсем бяло, може би е такова някакво трябва да е. И това знаеш как се прави? А, просто трябва да е да ползвам, както са тия всичките различните четки, по-големи, по-малки, после да ги да, това е малко повече игра, но се правят на различни леери, включително това трябва да се блърне, защото в момента той е супер шарп, нали? Той дъжда, както виждаш, изглежда по различен начин, както и ъгъла трябва да е нали, да не валят така на една посока, точно отгоре, но това може да се направи, да изглежда напълно реалистично, ако искаш, нали, да го добавиш и да не е толкова натрапчив ефект, защото в момента е супер силно, нали? Което не трябва да е така, трябва да е по-бледичко, трябва да е блърнато, да не е толкова гъсто. Не става, да. Не става. Но може да се направи, може да му добавиш дъжд, ако искаш. Ако искаш се заиграеш. Другото, знаеш какво, може да му добавиш малко... А... Малко пушеци. Тук се е запалило нещо. Тия четки за пушека сам съм си ги правил. По принцип. Просто трябва да ги групираш, да ги направиш. Абе, може да си заиграеш много да ги направиш. И така. И си играеш и си правиш каквото си искаш. Правиш 1 милион слоя. Опа, може би. Много е важно да имаш различни слоеве, за да може а, да има по-голяма динамика. Да не. Да, тук вече идва, ако искаш, каквото искаш, може да направиш. Ако искаш, може тук да сложиш една шахта и се едно от шахта излиза пушек. Всичко може да направиш. Да направиш както искаш. Сега! Рубарата иска да му направим татуировка. Днеска няма да успея да я направя Рубара, но може да я почнеме. Поне да избереме мацката. Това е, Робара, виж колко снимки съм ти извадил за коври, моври. А, не знам коя от тия маски да... И записвай вода в YouTube. А, да, ами някои от тия трябва да ползваме. Те не са с много голямо качество. Трети ред. Тази. Втората. Тази аз съм я свалял, мисля, че.
Едно, две, трети ред. Втората. Тази. Али, това е третия ред, бе. Едно, две, три. Ляво. Едно, две. Няма, втори ред няма коври. Ляво. Трети ред, втората. Ама чакай малко. Ама, ма, аз питам, ма какво да клипваш, бе, брате? Аз питам коя мацка да ползваме и ти ми кажеш на трети ред втората. На трети ред има три мацки, втората е тая. Всичко наред ли е? Минимум ви трябва. Ма не, вие сте зле. Питам коя мацка да ползваме. Ти ми казваш на трети ред втората. На трети ред има три мацки, това е втората. Това е първата, това е втората мацка, това е трета мацка. Е, втората снимка. Разбрах, че имаш преди втората снимка. Разбрах, че имаш преди втората снимка. Така. Да изложим малко смолк и сме готови. Това няма да го сейвам даже, дето. Айде, ще го сейвнем. Айде от мен да мине. Та. Ето ти идея. Каква идея? Тока. Това са много точки. Те не могат да съберат толкова. Забраво. Аз по принцип ще го правя без пари. Това, в смисъл без да събират точки. Хората. Просто трябва някой да си шерне в Дискорда някаква снимка, която иска да види как ще обработа и да я коментираме и така. Да залагат на загуби са готови. Ама някой трябва да сложи на победа. Така, сега, Рубара. Трябва да избереме може би тази змия да е на главата. Сега, гайс, как се работи тук? По принцип, стария метод за селектиране беше най-добрият метод за селектиране и все още мисля, че е, поне за мене. Ако искате да селектирате някакъв обект, който е с много ужасно качество, но от интернет толкова, натискате П като пишока бейби, натискате П за Pen Tool и почвате да чертаете. Мога да ви обясня как Pen Tool е the best ever tool за селектиране. Пък като Габрово, да. Много лесно се работи с него, стига да свикнеш, но е супер много работа. Реално това, което трябва да направя, айде аз работя с таблети, е много по-лесно, нали, да селектираш. Реално това, което трябва да направя е ето това. Набързо ще ви обясна. Идеята е, слагате точки между в началото и в края на кривата. Както тук има тази крива, трябва да има точка в началото и точка в края. Като сложите точката и дръпнете малко, ви се появяват тия handles, с които управлявате колко да е кривата. Ако пуснете, нали така остава. Ако искате да промените някой от тези хендали, задържате Alt. Погледна къде ми е пръста, защото той стои автоматично там, където трябва да бъде. Не знам кой бутон е, дали е Control или Alt. Задържате Alt и цъкате върху него и го промените само този хендъл. Ако искате да промените цялото, нали, си цъкате... Опа. А защо съм на той? Опс. Защо така? Окей. С контрол местите, като задържите контрол и си местите цялото това, ако искате да промените само хендалите с Alt. И след това продължавате напред. Тук имаме крива, трябва да сложим точка тук, сега малко е вътре. Оп. Готово. И по принцип се работи супер лесно. Просто трябва да хващате колкото по-малко точки, нали, имате, толкова по-добре. Не е нужно да са така да го правите. Абсурдно е това. Просто хващате където са
точки. Обикновено, когато ползвам Pen Tool, влизам малко в обекта, защото след като го изрежете, ако сте отвънка, нали, ще имате съответно излишно, което не ви трябва, по-скоро да изрежете, аз лично предпочитам да изрежа малко от обекта, така че лекичко да сте вътре не е драма. Това беше The Old Way. А, не е много, ще ми отнеме да кажем минута-две, защото все пак имам някакъв опит с това нещо, но пак си е занимавка, която няма смисъл да правиш. В момента, в случая когато ще ползваме нещо... А, как да не е толкова лесно? С таблета е супер по-лесно. Аз с мишката това не мога да го направя, човек. Просто абсурд. Та, в момента The Easy Way е с този Generated Fill. Имаш по принцип, като отидете на ето тази тук шитния Select Object или какво се водиш. Object Selection Tool. Имате Select Object, Select and Mask. На нас ни трябва само Select Object. Може да го ползвате от тук или от тук. Буквално ако сте на Select Object, като застанете и той ти показва какво може да селектира като Object. Както виждате, обаче не селектира цялото. Не знам дали това ще е едно и също. Select Object пак няма да селектира цялата... то Select Object тук го селектира цялото. След като го селектнете, единият вариант е да го сложите на нов layer, Ctrl и J. Ctrl и J директира това, което сте селектирали, го прави на нов layer. И от тук натискате V и вече може да го местите и това ви е на отделен layer. Това е единия вариант. Другия вариант е, може дори да не го копирате, защото в случая на мен е на другото. Отново с V. Както е селектирано, го дърпате и го пускате тук. Сега, това, което говорихме преди малко за Smart Object-а, когато ползвате нещо, в случая както ще правим някакъв композитив, само че тази змия е много малка, и ако промениме размера сега на змията, това става с Ctrl и T, я прави по-голяма. Ако натиснете Accept, и не е Smart Object, и след това натиснете пак Ctrl и T и го направите по-малък, натиснете Accept, снимката ще си развали качеството, тази, която сте добавили. Затова го правите на Smart Object. Да, Ctrl и T е за Transform Tool, точно така. Ако сега, вижте, като го места, хваща само с ъгълчето и местиш и става мармалат. Ако искате да запазите пропорциите на снимката, задържате Shift и дърпате в ъгълчето. И така, без значение как дърпате, тя си остава в пропорциите. Very important, very important. Ние не искаме да промениме... Обаче, тук имаме един проблем. Проблема е, че ние искаме да имаме цялата глава на мацката. И може да използваме Generated. Я да видим дали ще стане, guys. Направим така. Сега, това, което правя, искам да направя снимката малко по-голяма, да имаме повече от главата и повече от косата, просто за да имаме повече място за... Да, то не трябва косата, но просто да имам повече място за работа. Да сложа повече змии, сещаш ли се? Само не ми кажа, че се бараш докато ги гледаш тия клипчета, че ме притеснява това. В случая искам да имам повече място за работа. Натискате C за Crop Tool. Задържате Alt отново. Задържате Alt. Control. Shift, аз пък Alt. Задържате Shift. Control, Alt и Shift. Да. Control и Alt. Окей. Control и Alt задържате, за да го направите. Не бе, чакай. Shift. Да бе, много съм зле. Shift и Out. Shift и Out, за да го направите в пропорциите. За да го увеличите да си остане в пропорциите. Защото Shift дърпа само едното, а Shift и Out го дърпа от всякъде. Тъй. И Content Aware Fill му давате тук. Давате OK и се надявате да ви го запълни като хората. Супер стана мацката, не ме кефи. Ctrl и Z. Сега ще направим друго обаче. Ще направим така. Само, че няма да е Content Aware, ще е Default. След това ще натиснем M за Marquee Tool. Селектирате така и му давате Generated Fill. Generate.
Да видим какво ще направи така. После може да и махнем очите. Окей, това е окей. Реално на нас косата не ни трябва. Нас не трябва просто да има някакъв спейс отгоре. По същия начин ще направим и от тази страна отново с C. Тук може да, ако задържи тайл, ще го направи от двете страни. Е толкова примерно. И отново по същия начин маркирате. Трябва да селектирате малко пиксели от самата... Опа, с МБ. Трябва да селектирате и малко пиксели от самата картинка. Така. Generated Film. И от друга страна по същия начин. Просто за да имаме повече място за работа с коврите. Каквото го направи такова, реално, ако нещо ни пречи, ние после може да го доправим. Не е толкова проблем. Окей, супер изглежда. Нали, тук се вижда, че малко не е окей, ама това не ни бърка. Ctrl и D, да деселектирате, ако не сте селектирали като правилно, като хората. Толкова ще окей. Generate. Пратих ти една змия. На мене ли бе? Аз трябва да събера още змии, Робара. Ти видя колко съм свалил, но мисля, че ще ми трябват още. Просто за да имам повече варианти. Перфектна си. Идеална. Така. След това, опа, тук сме на грешната четка. Грешната четка, избираме тази четка. Но, така или иначе. Още по-голяма, Ctrl и T. Реално ние ще ползваме, може би, само... Още, че притесняваме, че се развали... Не се разваля чак толкова качеството. Сега, това, което разбира се ни пречи тук, поне ме дразни. Слагате маска. Ето тук с това бутонче. Като сте селектирали леера, натискате това бутонче и ви прави бяла маска. Когато рисувате с черно, каквото е черното крие, бялото го показва. И с черното махате. Трябва да рисувате върху маската, обаче а не върху тук, защото ако рисувате тук, ще стане заляк. Рисувате върху маската и така реално вие не увреждате слоя. Не е нужно да сме толкова прецизни, защото най-вероятно ще има повече змии. И все пак това е маска, която ние след това можем да коригираме. Ако, както в случая съм влезнал повече, натискате хикса, за да смените foreground и background. И сега в момента с бялото ще добавя отново, ще върна. Но може би така. Сега, нещо, което може да направим тук. Да, това ще да кажа. Сега видях, че си го написал Робара. Тъй като снимката ще е така или иначе черно-бяла, нали, татуировката няма да ти е цветна, Робара. Ако няма да е цветна, по-скоро ще го направим черно-бяло, за да не ни пречат цветове, защото в момента, не че не могат да ги мачна като цветове, могат, но в случая няма нужда от това. Здрасти, Ина! Здравей, здравей! Така, имаме Adjustment Layer, който е Black and White. Директно слагате го отгоре. И ви го прави, нали, това също, че три харесах някакви супер. Сега, виждаме, че змията е много по-светло от лицето и това после ще го оправим така, че да мачнат цветовете и да изглеждат, нали, като все едно са... Къде ги намери тия змии? Къде ги прати? Аха! Найс! Чакай, сега ще ги сваля направо. Благодаря ти, Ицо. Найс. Чакай да ги сложим при Робара. Трябва да сваля някакви кобри, защото си мислех, аз нямам кобра свалена. Имам в Envato акаунт. Найс. Харесаш нещо, пращай. Добре. Тя не е на десктопа, но да. Но мислех си да
Може би трябва да взема някакви, да сваля някакви кобри. Е, тук да се покажат две различни кобри. Мислих си една да има тук през врата някаква. Чакай да видим какво може да измислиме. Реално, Робара, нали сещаш, че това няма как да стане днеска цялото да се направи, защото е много работа. И чакай да го сейвна, аз да не го в Робара. Се обясняй. Сега пускам дотата, не ми обясняй. Стана 11 часа, хората чакат на нисък старт. Та, мислех си за врата да сложа по принцип, нали, искам ковра да сваля някаква. Искам някаква, дето се обяснява, така се държи Виктория с две видеа, тук трябва правим тато за... прав си, нищо. Next Monday правим тато за Рубара. Ам... Искам една ковра, не ковра, ми някаква змия, да я увита около врата. Може би тази, я да видим тая, ако я вземем. Дали ще стане. Тук е много не, парти съм. Текст to speech не работи, не знам защо, заради нещо се е бъгнал. Нещо не им работи сайта. Тук е много Робара на проба и грешка. Реално а, пробваме какво ни харесва, какво не ни харесва и след това ги наместваме нещата. Сега тук селектирахме някакви неща, няма значение, взимаме всичко. Да, ще вземем всичко. Тук ли беше? Не, тук. Може би, сега ще видим. Отново Smart Object. Convert to Smart Object. Ctrl и T. По-голяма да я направим. Shift и Alt, за да е симетрично, когато го увеличавате. И Shift и... Ако е само Shift, ако е само Shift, то го увеличава само от този ъгъл. Ако е Shift и Alt, го увеличава от средата. Тази змия няма... не ти е агресивна. Добре, чакай. Добре, бе. Добре. Че агресивни да искаш. Агресивни. Чакай, сега ще изберем някоя с повече зъби. Тази я сложихме. Чакай да видим. Ще ти избера за тебе. Е тази. Окей. Тази може да стане, между другото. Чакай да видя. Или тази. Окей. Чакай, ще ги отворя и двете. Горе до горго. Тази ли? Отдясно го е. Да. Окей, тази мисля, че ще е окей за врата долу. Ще сваля още робара, ще сваля такива. Easy way, select subject. Опа. Това спестява супер много време, гайс. Просто е биджу. Колко е мъничка, това е положението. Малки коври под път и над път. Ще видим, ако не ще намерим някакви по... Ние горе-долу да хванеме някаква... Тя ще идва по-скоро... Чакай да видя как ще бъде. Чакай, може би ще стане. Сега ще видим. Може би ще стане отново. Правите маска, Б за бръщо, пускате си... Сега ще видим как ще стане. Ще видим, бе. Да, може би нещо е такова. Но тъй като е над леера, трябва този да ти е отгоре. Добре, това не е толкова лошо, ми се струва. I like it. Може би малко по-нагоре, въпреки че не искам да й закрива устата, отново с В за бръщо. Тук има някакви неща, които не ми харесват.
Нещо ето такова. Аз бе ще играем, бе. Пишока, не бе, не го слушай, сега почваме. Така. А, въпреки, че... Не, така е окей. Опа. Не бе, сега почваме, бе. Не ги въжи хората. М, исках една ковра, е тук, някакви да се пускат отгоре. Чакай да видим какво може да сложим още. Айде, слагам още една змия и почваме дотите. Искам да избера още една змия. Някаква е така, ама ти искаш да има зъби. Въпреки, че те не всички... А... Пратих ти още малко. Сега ще погледна да видя. Благодаря ти. Ицо. Аха. Коври. Добре, идеално. Чакай, сега ще е тази. Чакай, чакай. Супер си, Ицо, благодаря ти. Е тази ковра. Найс, найс, найс. Е тази ковра ще я взема. Е тази ковра мисля, че ще стане. Да, я да видим. Safe image. Я да видим. Хоп, хоп. Я да видим къде отиде тази ковра сега. Ето я. Е такива коври. Ще потърся аз още. А, Select subject. Ще има ли ще стане? Не е тук. Hello? Hello? How do you pay to the new guy? Oh, you don't pay him enough. Контрол и C, контрол и V също работи, гайс. Да не се очудвате как дойде тази ковра тук. Отново я правите на Smart Object, там както се сетите. Така, тая ковра може би ще дойде, знаеш откъде ще й дойде? Тая ковра ще й дойде. Може да я флипнем контрол и Т, за да я селектирате. Какво? Добре. Като написате контролите за Transform Tool, с десен бутон цъкате right click, flip horizontal. Хоп. И я флипвате. На нас ни трябва обаче, може би е малко голяма тази ковра. Сега ще видим. Ако е така леко ротейтната и... Обаче тя трябва да е от тази страна. По-скоро. Още повече място ще им трябва ли? Чакай, тя може да е... Знаеш какво? Тая ковра може да дойде... Да, бе, да, татус. Чакай сега да видим. Сложиме така... По-надолу. Не може. Какво? Аз ще ставам, да, ще правя на мене татус. Добре, това за сега ще го скрим, чак ще сложа друго. Друга ковра. Искам да бъде... Чакай сега. Нещо ето такова. Нещо ето такова да идва като ковра. Сеш ли се? Е такова. Това ми харесва как е станало. Някаква е такава ковра да сложим. Другата ковра, която ти пусна, каква беше я да видя? Имаме ли нещо подобно? Добре, та, която гледа настрани.
Чакай. Може да е една, която съм изпуснал. Ма трябва, може би, повече... а, Е така, повече тялото да й се вижда. Въпреки, че ние можем... Сложно ще стане. Леко завъртяна. А леко се усукала. Добре. Оки-доки. Ще намеря такава кобра. Don't worry. Ще намериме ковра. М, Чудя се дали няма да успея да направя косата и със тия змии. Нещо от сорта на... Това ще бъде, разбира се, направо цялата снимка. Не знам колко е голяма. О, перфектни сме. Супер. Контрол и Т. Завъртаме я. Сега, ако искаме да видим леера отдолу, както ви казахме какво правиме, променяме в случая opacity-то и когато сте на... Аз това не ви го казах всъщност. Когато сте на бръщула, примерно, и натиснете 5, то ви променя opacity-то тук. Ако сте на Move Tool, тук вече нямате, или на който идето, в който нямате Opacity и Flow, и натиснете същите шорткъти, дали ще е само 5 или Shift и 5, променя Opacity и Fill на Blend Mode. Така че това, което... Аре, сега влизам в шампанско. Сега идвам. Когато искам да променя не бленда ми, opacity-то на някой layer, сменям на Move Tool, натискам V и след това натискам примерно 3 и то ти го прави на 30%. Това е най-бързия начин. Тук си го имам и на врътката, нали, което също мога да го правя, нали, през врътките на Loop дека, да променям opacity-то. Така, не ти ли харесва, бе, Робара? Виж каква е готина. Може би... тя е много голяма, обаче тая. Може би Робара... Но тук трябва малко да се поиграе с Warp Tool. Чакай. Понеже го сменихме в Smart Object, окей. А не тук и затова така. Окей. И може би в случая може да направим, ако натиснете, guys, добре, ако натиснете Alt, значи ако натиснете директно върху това бутон, ще ви прави маска. Бяла маска, която не крие нищо, виждате цялата снимка. Ако искате обаче да е обратната маска, да е черна маска, значи вариантите са два, да я направите, нали, да е с черната маска, която да крие всичко. Единият вариант е да натиснете тук, да селектирате маската, да натиснете Ctrl и така вече става, нали, черна маска. Другия вариант, шортката, както знаете, Батко и Влади знае всички шорткати в Photoshop или поне всички, които ползвам. За да го направите, задържате Alt и цъкате тук и директно ви прави черна маска. И така, в момента, като натиснем B, избереме бялата четка и почнем да рисуваме и той прави... Мислих си за някакъв такъв вариант, който косата и да е, сеш ли се, Робара, цялата и коса да бъдат някакви такива малки змии и върху тях да има преплетени някакви по-големи змии. Мисля, че ще стане интересно. Включително може от главата и някъде да излизат някаква змия. Това може да го направим от двете страни, като тук може би ще го направим нали, не толкова. Ще видим как ще... Не искам да й крия очите, но тук не ми харесва този ръб, това ще го оправя. Някакво е такова, но може би да не е толкова сресана. Ще видим. Нали, това идеята е само да е основа. Идеята е, това е само да е основа, нали, и върху тях да има други змии, които под тях ще показва тази... Става се.
под тези, под големите змии ще се показват тези. Реално ние сега ще ги виждаме като основа, все едно са много, но няма да са толкова много. Мисля, че ще стане интересно така да го направим. Окей, сейвам го така за сега, ще го дуплицирам това. Всъщност мога да го направя. Това ще е много грубо в момента, като идеята е така да се подават тия детайли, после ще ги изпипвам. Както примерно тук трябва да пуснем да има, то все едно има сянка под змиите, за да изглежда, както и тук. Под тази змия трябва да сложа сянка, за да изглежда реално. Но примерно това, което бих направил в момента е Ctrl и J на този леер, за да го дуплицирам, Ctrl и T, за да го трансформирам, десен бутон, кликвам Flip Horizontal и го слагаме от тази страна. Като разбира се, маската тук е малко по-различна и ние ще я фикснеме. Това нещо можете да го пиннете, това го въведоха скоро, пин, да, то веднъж като ти е да. Така че всеки път, като си отваряте Photoshop да ти стои. Не бе, виж сега, тия бейби змичета са идеята това да е реално косата се едно. И върху нея да има такива по-големи змии, като в момента се виждат много змии, но когато нареда другите големите змии, тия ще се подават само малко като ще загатват. Благодаря ти. Айде, Ицо. Утре, не утре ми, други ден, ако си на линия, като играя Дота, ще го направим. Та идеята, Букаш е това да бъде все едно е косати. Да, те ще са като фон, който ще бъде, реално върху него ще бъде, тук ще има още змии големи, всякакви големи змии ще изкачате, от тук ще изкочи някаква друга змия, някаква ковра ще се покаже, някакви такива неща. И просто ще се подават. Ами, аз гледах, чакай сега, аз съм виждал и такива, които са реално на нея косата е. Тя няма коса, на нея косата са и змии. То това е идеята. Anyway, нали, в процес на работа е, така че каквото стане, такова. Ще го въртим и ще го случим, няма проблем. Стига толкова, гайс. Стига толкова, че напираме за дотите.